Сигурно някой ще се изненада обаче. Гордея се, че съм българка. Амен! Гордея се, че съм българка. Това е темата на днешната проповед. Нека да отворим Библиите си на Лука 8 глава. Лука 8 глава. Ако обичате, тук се чува обаче. Лука 8 глава 40 стих казва: а когато се върна Исус, народът посрещна радостно, защото всички го чакаха. И ето дойде един човек на име Яир, който беше началник на синагогата, и падна през Исусовите нозета, му се молеше и влезе в къщата му, защото имаше едничка дъщеря на около 12 години и тя беше на умиране. И когато отиваше, народът го притискаше. Една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и бе дала на лекари целия си имот, без да може да се излекува, от никого, се приближи отзад, да се допря до полата на дрехата му и на частта престана кръвотечението й. И рече Исус: кой се допря до мене? И когато всички се отричаха, Петър и онези, които бяха с него, казаха: наставниче, народът те притиска и гнети, а ти казваш: кой се допря до мене? Но Исус каза: някой се допря до мене, защото аз отчетох, че сила излиза от мене. И жената, като видя, че не може да се укрие, дойде разтреперана и падна пред него. Та му изказа пред всичките люди по коя причина се бе допряла до него и как на часа бе оздравяла. А той рече: дъще, твоята вяра те изцели, иди си с мир. Докато той още говореше, дойде някой от къщата на началника на синагогата и каза: дъщеря ти умря, не затруднявай учителя. А Исус, като чу това, му отговори: не бой се, но вярвай и тя ще се избави. И когато дойде в къщата, не остави никой да влезе с него, освен Петър, Йоан и Яков и бащата на майката на момичето. Бащата и майката на момичето. И всички плачеха и се оплакваха. А той рече: не плачете, защото не е умряла, а спи. А те му се присмиваха, понеже знаеха, че е умряла. Но той я хвана за ръката и извика: момиче, стани! И върна се духа й, и тя на часа стана. И той заповяда да дадат нещо да яде. И родителите й се удивиха, а той им заръча да не казва на никого за станалото. Отче, аз ти благодаря за Твоето Слово. Твоето Слово е живот, Господи. И аз те моля през днешния ден, изпрати ръма Слово, Господи. Изпрати ръма Слово за всеки един от нас, Господи. Дай откровение на всеки един от нас. Говори на Господи. Нека, Господи, наистина, Господи, да бъдем Твои достойни синове и дъщери. Когато идваме пред Тебе, Господи, да идваме, Господи, без да се срамуваме, без да се страхуваме, защото Ти си Бог, който отговаряш на нуждите ни, защото Ти си Бог, който не благославяш, защото Ти си Бог, който не изцеляваш, защото Ти си Бог, който не освобождаваш. Алелуя, Господи! Ела, Господи! И през днешния ден укрепи вярата ни, Господи. Предай ни вяра, Господи, през днешния ден. В името на Исус Христос те молим, Господи. Алелуя, Господи! Алелуя! Или бих могла да кажа: молитва, която е с вяра, молитва и вяра, и идваме пред Господ Исус Христос и коленичим пред Неговите нозе. И така, искам да кажа през днешния ден, в последно време говоря и не знам колко време ще продължавам да говоря за молитвата. Знаем, че идвам с молитва, обаче ако молитвата ми няма вяра, тогава няма да получа отговор. Но ето, че и днешния ден ще видим, че има и още едно ключе. И това ключе е: идвам да с молитва, идвам да с вяра, но идвам и коленича пред Господ Исус Христос и се смирявам пред Него. Идвам с дух на покорство и смирение пред моя Господ и заставам пред Него и търся лицето Му и чакам да получа отговор от Него. Така че това има голямо значение, как се молим, когато се молим, как се молим. Просто идваме и отиваме: о, Господи, много съм грешен, о, Господи, плаквам се и плача, и се продължавам. Не, през днешния ден ще видим силата на молитвата. В кое е силата на молитвата? Не само да има вяра в сърцето ми, не само да заставам пред Бог с вяра, но трябва наистина да се смиря пред Него и да кажа: Ти си единствения ми изход, Господи. Ти си разрешен на всеки един мой проблем. Така че виждаме нашия Господ Исус Христос, който се завръща от Гадара или Гадаринската страна. Той беше отишъл там само заради една душа. За един човек, който беше демонизиран
приближат и отиде, премина цялото езеро, за да може да се докосне до този човек и да го изцери. Когато се върна обратно, хората го чакаха. Едно огромно множество, а той беше отишъл пред този човек да го докосне и да го спаси. Бог, Господ Исус Христос, моя Господ, твоя Господ, се интересува от душата те, се интересува от душата ме, интересуват се от единия човек. И така, когато го видяха, че се да връща отново, хората се зарадваха много и с радост го посрещнаха. Едно казва огромно множество от люди, които го посрещнаха. Но виждаме, че когато го посрещна това голямо множество, дойде Яир. Той беше началник на синагогата. Той беше човек, лидер, беше управител, но в този момент той не се интересуваше какво ще кажат другите. Той не се интересуваше какво ще помислят другите за него. Той не се срамуваше от това да застане пред Господ и да каже: той е моя Господ. Не се срамуваше да каже: ето аз съм тай. Не се срамува моя Господ, застана колениче пред него и каза: Господи, ти си надеждата. Дъщеря ми умира. Моля те, ела в домът ми. Представете ли се каква смелост? Да кажеш на Господ, който се движи между хиляди хора, да каже: ела в моя дом, Господи. Аз вярвам, че ти ще дойдеш в домът ми. Аз вярвам, че ти ще дойдеш да докоснеш дъщеря ми. С такава вяра. Чух едно много силно свидетелство. Една сестра, която е работила на публично място и на 1 март, пристигали хората там, и който пристигал, била в банка. И който пристигал, всеки носил мартенички и всички нейни там колежки били окичени целите с мартенички. И една жена казала: ето, заповядай, носите подарък, дала е мартеничка. И тя казва, една сестра казва, бях свидетел на това. На слушание през всички толкова много хора имаше и каза: искам да го разберете това нещо. Аз съм вярваща и мартеничка не нося. Смело застана пред всички, пред началника си, пред всички и каза: аз вярвам в моя Господ и аз не нося мартенички. Ама казва, нека да сме малко по-така. Няма такива неща. Никога не прави компромис с вярата си. Никога не прави компромиси с идолопоклонство. Това е все едно да прекана идол в мен. Червения конец ли ме спасява и ме помага, или кръвта на Господ Исус Христос? В кое вярваш? В червения конец или вярваш в кръвта на Господ Исус Христос? Така че аз не правя компромиси. Така и виждаме, Яир дойде с тази вяра пред Господ Исус Христос. Дойде с тази вяра. И вижте, и казва Господ Исус Христос, като видя как той се молеше и с каква вяра искаш от него, той тръгна заедно с него. И докато вървеше в посока към дома на Яир, една друга жена дойде. И какво направи? Съседне си ли тя беше в нозете му? В кои нозе се кланяш? На кого се кланяш? Отиваш и се молиш на човек? Отиваш и се кланяш на човек? И отиваш и търсиш помощ от човек? Или се кланяш пред Господа и защитаваш пред него и казваш: Господи, ти можеш да ми помогнеш. Господи, ти можеш да ме избавиш. Господи, ти можеш да ме изведеш от тази ситуация. Че тази жена, която 12 години имаше кръвотечение, тя застана пред нозете на Господ Исус Христос и казваше: само ако се докосна до крайчица на дрехата му. Но аз няма да говоря през днешния ден за тази жена. Аз ще говоря за една друга жена. И това е действително служение. Оня ден не преповядвах в петък, защото чухме едно толкова силно свидетелство. Макар че съм преживяла почти всичко и съм чула и съм видяла всички тези неща, но сега, когато чух величието на Господ, всички унемяхме и прославяхме Господ. За една сестра от Стара Загора, когато беше тя преди, може би 10 години беше в Атина и се разболя левкемия. Левкемия, рак на кръвта. Много хора умират, много трудно излечима болест. Едно момче се разболя, един мъж, трябваше да плати 150 хиляди в Германия, за да бъде излекуван. И в същото време видях на чичо ми детето как на 18 години дете, момче, умря от левкемия. И това бяха ужасни болки, защото започват да те болят костите, нещо страшни болки са. И тази наша сестра
Тя не беше тогава сестра. Точно това я доведе при Бог. Тя повярва именно когато се разболя от рак, тогава тя повярва в Бог. И тогава не казаха, има една българка в болницата, идете да я посетите. И нейната дъщеря каза, ако се случи нещо с майка ми, аз ще се самоубия. И ние, искайки да помогнем на жената, която е с левкемия, искайки да помогнем на дъщерята, която щеше да се самоуби, отидохме и говорихме им за Бог. И знаете ли, възоснование на това пророчество, какъв е уникален Божия план, се беше създадена чрез тези две жени, беше създадена и църквата в Стара Загора. И сега ние ходим там и славим, прославяме Господ. Бог ги употреби. Когато тя се дойде тук, беше изцерена от левкемия, но веднага след левкемията сърцето й беше изцерено от Бог, не от лекар, да знаете. После сърцето й беше болно. Лекарите казваха, как ще направим операция от левкемия, болна е, има проблема с кръвта, не е възможно. Обаче има ли невъзможни неща? Оперираха и всичко беше безпроблемно. Тък му се оправя от операцията от сърцето, хоп, друго нещо. Дойде бучка в градта. Трябваше да я махнат отново рак. И той беше с разсейки, бяха махнати много възли тук и беше направено за всяко едно нещо, беше правено химиотерапия и лъчетерапия. Представете ли си през какво мина тази сестра? И после, когато беше вече добре и се оправи след тази бучка в градта, хоп, дойде нещо друго страшно миналата година. Появи се рак на дебелото черво. Миналата година направиха операция на дебелото черво, беше премахнато и така изнесоха тук в страни с турбичка да може да живее. Тя беше останала вече без сили. Толкова беше изтощена от всички тези неща. И знаете ли, когато и получи накрая кръвоизлив, и когато дъщеря не поканя да отидем да се молиме, и отидохме в тя да се моля, аз отидох малко с безпокойство, вика, Господи, ако ти не ми даде смелост и думи, аз как ще застава пред тази жена? Какво да я кажа, Господи? След толкова операции, след толкова ракове, след всичко това, какво да кажа, Господи? И знаете ли, когато отидох обаче, онемях. Не беше една жена отчаяна, притеснена и с почернено лице. Не, сияеща, светла, усмихната. Беше в леглото, обаче тя беше с усмивка на лице и се усещаше Божието присъствие. Сияеше. И знаете ли, тя не казваше, защо ми се случва това, защо преминавам през тези неща, а през цялото време издигаше ръцете, защото не може нито да стане, нито нищо. Издигаше ръцете и казваше, благодаря ти, Господи, толкова много те обичам, толкова си добър към мене. Амин. След 3 рака. Амин. Амин. Как сме ние? След 3 рака. И сега, същата тази жена, Бог каза, ще й върна, даде пророческо слово, не уповава на пророческото слово. Точно тогава, когато лекарите я бяха отписали, точно тогава, когато нямаше никаква надежда, точно тогава, когато всички дигнаха ръце, Бог даде слово и каза, както възстанових годините на Езекия, така ще й върна живот и ще й дам живот, защото чух молитвите и видях сълзите й на моята дъщеря. Може всички да сме се моли, обаче казва, аз чух нейния глас, аз чух нейната молитва, аз чух нейните сълзи и видях ги. И затова Бог й удължи живота. Вчера тя свидетелстваше и прославяше Господ. Изследванията й са перфектни, по-добри от нашите. По-добри от нашите. Това е нашия Господ. Той го вършеше изцеренията и продължава да извършва изцерение. Така че нашия Бог е Бог на чудесата. И така, тази жена се беше доближила с тази вяра. Нашата сестра нямаше сила и въпреки всичко не се оплакваше да казва, защо допусна това, Господи, аз те служа, аз съм ти вярна. Не, тя казваше, моя Бог е много добър, моя Бог ме обича. Така и тази жена идваше с вяра и каза, само ако се докосна до крайчица на дрехата му, аз ще оздравя. И наистина оздравя. Но Господ искаше да се прослави името му. Господ искаше да покаже, ето, аз съм този, който изцерявам, аз съм този, който освобождавам, аз съм този, който давам сила, аз съм този, който възстановявам. И не само това. И той възстанови тази жена, защото беше отлъчена обществото и каза, няма вече да се отлъчена. Ето, давам ти стойност от нататък. Ето, ти няма да се наричаш вече болна, няма да се наричаш вече жената умираща, а ти
си вече здрава жена, съвършенно здрава жена, така че Бог благослови тази жена. И докато стоеше и извършваше това чудо Бог, и тази жена беше изцелена. Какво каза Бог? Твоята вяра. Аз говоря днес за твоята вяра. Твоята вяра как е? Моята вяра как е? Когато имаме проблеми, как съм? Тичам ли при Бог? Или тичам при хората? Как съм аз? Да стана ли в нозете на Господ Исус Христос? Да искам с вяра. И докато тази жена беше коленичила в нозете на Господ Исус Христос, и докато тя получаваше изцелението си, ето че пристигат вестители и казват на Яир: не дей притеснява вече учителя, защото дъщеря ти е вече мъртва. По-ужас! Не искам никой да чуе тази новина, че детето ти е мъртво. Обаче Яир стоеше до Господ Исус Христос и Господ Исус Христос се обърна към него и казва: не бой се, само вярвай и дъщеря ти ще оздравее. Той упова на Словото. Когато си в трудна ситуация, когато е мъртва ситуацията, когато няма никаква надежда вече, към кого гледаш, на кого уповаваш? На кого се доверяваш? Тогава има Словото. Затова Давид каза: дори долината на мрачната сянка, ако минавам, няма да се оплаша от зло. Твоя жезъл. Да, Словото на Бог е като жезъл в живота ми, когато е тъмнина и не виждам и няма изход за мене, няма изход в трудната ситуация. Обаче Словото на Бог ми дава сила. Словото. И Яир се облегна на Словото на Бог. Той стоеше до Господ и уповаваше на думите му. Вярваше. Макар че вестта беше: дъщеря ти е мъртва, той вярваше на Словото на Бог. Вярваше на Словото Бог. Вярвам, Господи, ама помогни на моето неверие. Вярваш ли, когато Бог те говори? Вярваш ли или гледаш ситуацията? Или гледаш какво другите ти казват? Защото другите ти казват: остави, всичко вече е безнадежно. Остави, няма никакъв смисъл. Обаче Яир вярваше и уповаваше на Божието Слово. Не бой се, само вярвай. Алелуя! И сега, как сме ние българи? Почвам да говоря вече. Това, навлизам в същността на нещата. Как сме ние българи? На кое вярваш за България? Вярваш ли на Словото, което Бог казва за България? Или вярваш на думите, които другите говорят за България? Няма никаква надежда за България, разграбена. Или вярваш на обстоятелствата, които са около тебе и казваш: край, никаква надежда за България. Ето, вече сме останали около 2-3 милиона, повечето са пенсионери, другите са роми и какво? Нищо не е останало в България, запустяла страна, в такова положение в България. А вярвам ли и гледам ли на тези неща, или вярвам на Словото на Бог? Коленеча ли пред Бог и да казвам: Господи, искам Слово за България. Господи, дай ме Слово за България, да се моля за България. Ти можеш да я възкресиш България. Идваш ли всеки един ден като българин да коленчиш пред Бог и да се молиш за родината си? Идваш ли като българин да искаш от Бог? Изненадваха се. Пастори дори се изненадваха, като идваха в Гърция и казваха: ма вие се молите за България тук в Атина? Ма вие толкова издигнахте 3 пъти 4 се молите за България. Не се молим за България. Не се молите за България, затова България е в това положение. Българи, застанали ли сме на колене пред Бог за България? Молиме ли се на Бог? Молиме се. Искаме ли Бог да помогне на България? Искаме ли Бог да изведе България от това положение ли? Моето си, моето. Стига вече. Който иска само неговото си, искам да ви кажа. Знаете ли? И Сатана искаше само неговото си. На мене, аз да бъда извисен, аз да бъда като Господ, аз, гордо си за мене. Питам те: добре, ще се моля и за мене, обаче питам: колко пъти сядаш на колене и се моля за България? Ти молиш ли се изобщо за България? От кого чакаме? От кого чакаме помощ? От кого някой да дойде някъде си да се появи, да ни изпратят пари? Какви пари да ни изпратят? Бог не е дал вече всичко. Ние имаме всичко. Така че как сме ние, българи? Как сме ние? Наистина молиме ли се? Наистина викам ли към Бог? Да, всички излязоха. Ето и децата не сега ще завършат и пак ще излязат.
Няма да останат при това положение. Децата ще излязат, ще отидат в другите страни. Защо? Защото няма хора на колене, защото няма хора, които се молят, защото няма молитви, защото няма молитви с вяра да се доближим до Господа, да кажа: Господи България, Господи страната ми, Господи децата ни, за да извикаме към Господ. Бог казва: ще го направя, искам да го направя, обаче няма да го направя, докато не се помолите. Алелуя, Господи! Така че, когато пристигнаха в дома на Яир, оплаквачите бяха там. Оплаквачи има много. Оплаквачите там. И когато Господ им каза, че детето не е мъртво, а ще оживее и заспал, те се присмиваха. Аз ви казвам, че има много оплаквачи и много пресмиватели, които не се пресмиват. Най-бедната страна, най-мизерната България. България няма да излезе от това положение. България е корумпирана страна. Оня ден слушах даже един човек, който казваше: ето в България, казва, пенсията е само 75 евро, хората получават само 100 евро. Ако съм аз съм в тази страна, веднага ще стягам багажа и тръгвам. Хубаво, и всички като тръгнем, и какво ще стане? Ще опустошее страната ни. Защо? Аз съм сътворена и създадена българка, и един човек, който е българин, от каквато е националността му, той има сила в страната, в която е сътворен. Искал ли Бог да не сътвори българи? Искал ли Бог да не сътвори българи? И ние сме българи. Българи къде сме? Българи къде сме? Да не се претопяваме между другите. Да не се претопяваме, да гледаме така. Така че Господ Исус Христос какво ни казва? Не обърна внимание изобщо на оплаквачките. Не обърна внимание изобщо на те, които му се присмиваха. Не обърна внимание на тях, а каза: не бой се, не вярвай, не бой се, не се страхувай, само вярвайте, защото дъщерята ще оздравее. Алелуя, Господи! И я да видим сега в Езекия 36 глава какво Бог казва. Това е пророческо слово, което Бог дава за България. Ще повярваме ли в пророческото слово на Бог за България? Ще повярваме, че Бог не говори и иска, и е време вече България да излезе от това положение. Така че в Езекия 36 глава казва: сине човешки, пророкувай. И аз в този момент пророкувам. Аз пророкувам в този момент, казва: пророкувай към българските планини, като кажеш: български планини, слушайте Господното слово. Така казва Господ Йова. Понеже неприятелят ви рече за вас: хо-хо-хо-хо, да. Ох, смеят не се и пресмилат не се. Вие, българите, най-бедната страна. Така че древните височини станаха наше владение. Завладяват на страната, купуват на страната. Ние си продаваме земята заради някакви трохички там. Един декар се продава за 400 лева. Продава се наследството. Бог казва: не се продавайте наследството. Ние се продаваме с наследството и чуждите страни не се радват. И казва: за това като пророкуваш, кажи: така казва Господ Йова, понеже ви спустошиха и погълнаха от вред, за да станете владение на други народи и станахте предмет на укори и хорски клевети. Така ли е? Така, затова, български планини, слушайте словото на Господа Йова. Така казва Господ Йова на планините, на хълмите, на потоците, на долините. Имаме ли го всичко това ние? На обезлюдените равнини, на запустелите градове, които станаха плячка. Минахме през северна България с сестра Йонка. Няма да ви казвам какво е положението между Лом и Видин. Опустошено, живата душа няма. Паднали къщите, разбити до половина, пустош. Същото е оттам от долу Гоце Делчев и там Мелник. Същото, пустош, пусти, градове, села, спусти, казва, които станаха плячка и се запръснах на околните народи, като казва Господ. Пламенната, така казва Господ Йова, пламенната си ревност говорих против другите народи и против цял дом, които с сърдечна радост и с душевно прозрение направиха моята земя свое владение, за да я плячкосват,
Така ли става в България? Пляскочват и разграбят. Затова пророкува относно българската земя и каже на планините, на хълмите, на потоците, на долините, така казва Господ Йова. Ето, аз говорих в ревността си, в яростта си, понеже понесохте укор от народите. Затова така казва Господ Йова. Аз се заклех. Аз се заклех, казва Господ, че народите, които са около вас, ще носят срама си, а вие, български планине, ще произведете издънки и ще давате плода си за моя народ България, защото скоро ще се дойдат, те ще се дойдат у дома, защото ето, аз съм за вас и ще се обърна към вас и вие ще бъдете обработване и засяване и ще заселя върху вас много люди, дори целият български дом, да, целият, градовете ви ще се населят, разрушените места ще се градат отново и ще заселя върху вас много людей и животни, които ще пораснат и ще се наплодят и ще ви наплодя както бяхте преди и ще ви сторя по-добро отколкото в началото. Тогава ще познаете, че аз съм Господ. Да, ще направя да ходят по вас човеци, народът ми български, те ще ви владеят и вие ще бъдете наследство и занапред, и никога няма да ги оставите бездетни. Така казва Господ Йова. Понеже ви казва, че сте земя, която поглъща човеци и обезчадяват людите, затова няма вече да поглъщаш човеци, нито да оставиш народа си бездетен, казва Господ Йова. Няма вече да допусна да понесеш укор от народите. Бог казва, до тук с укора. До тук са срама, до тук другите хора, другите народи да ви сочат и да ви укоряват, казва Бог. Нито ще носиш вече поругане от племената, няма вече да направиш народа си да се препъва. Отново Господното слово дойде, казва, сине човешки, когато Божият дом живееше в земята, те оскверниха с постъпките си, кланяхме се на идоли, кланяме се на Ванга. Какво казва Ванга? Търсим какво казва Ванга. Не пишат какво казва Бог, а какво търси, какво казва Ванга. Кланяме се на идоли, кланяме се на девици, кланяхме се и до вчера на комунизма. Много хубаво беше при комунизма. Беше без Бог. Един живот без Бог. Хубаво ли е? Рожковите, както израелтяните. Много хубаво беше при Израел. Беше в Египет. Така че до сега живяхме и се кланяхме на други богове. И казва Бог, с постъпките си казва, ме осквернихте с делата си. Техните постъпки бяха пред мене като нищожността на отлъчена жена. Затова излях яростта си върху тях, поради кръвта, която бяха излезли на земята и поради идолите, с които се бяха омърсили. И идоли, и това правителство, което дойде, 2800 души бяха убити. Другите избяха в чужбина. 2800 интелигенция, управници, ръководители бяха избити, за да дойде комунизма. Кръв. Това правителство е въз основа на кръв. Не трябва да се покаяваме, че си избихме нашия народ. Ние сме един народ, който се е избил, само се е избил. Пролели сме собствената си кръв, родна кръв. Пролели сме кръвта на братя и сестри, на нашите майки и бащи. Така че това е, затова е това положение в България. Може всичко да е било скрито до сега, обаче Бог го видя какво ставаше на 9 септември. Видя как дойде тази власт и с какво дойде. С толкова пролята кръв. Така че разпиля ги между народите и тя бяха разпръснати по страните. Така ли сме българите? Разпиляни ли сме? Разпилени сме по страните според постъпките им, според делата им. И когато отидоха сред народите, омърсиха се. Обаче смелих се за святото си име, което българският дом беше омърсил сред народите. Затова кажи на българският народ, така казва Господ: аз не правя това заради вас, доме Израилев, но заради моето свято име, което омърсихте сред народите. Аз ще осветя великото си име, което е било омърсено сред народите, което вие омърсите сред тях.
тях и народите ще познаят, че аз съм Господ, когато се осветят чрез вас пред очите им, защото ще ви взема от народите. Бог започва да ви взима и ще вземе всички от народите. Представете ли си всички, ако се върнат? Представете ли си тези интелигентни културни мъже, които създадаха толкова много неща в чужбина, да се върнат и тук да се събере? Всички са избрани умове да се върнат в страната ни. Бог каза, аз ще ви върна. Това направи Бог в Израил. Знаете ли, че когато 48 година се биеха, когато свърши войната, обявиха край на войната и когато видяха враговете, бяха само 600 души там. А ние сме повече от 600 тук в България. И казва, ако знаехме, че сте шепа народ, 600 души, не щяхме, казва, да ви избием. Обаче вече беше казано край. И Бог поставя началото на една велика страна, Израел, която, макар че не се говори, тя е най-богатата страна в целия свят. Най-силното, къде има, знаете ли, мъжете тук, къде е най-голямото разузнаване? Най-доброто разузнаване е в Израел. Там са най-добрите, кои са банкерите, израелитяни. Така че Бог ги благослови за 70 години. Какво стана? Бог каза, това ще направя с България. Ще го повярваме ли на думите на Господ? Ще повярваме ли думите на Господ? Както Яир стоиме сега, гледаме мъртвата страна. Кое ще гледаме? Мъртвата страна. Или ще слушаме думите на Господ? И казва Господ, ще ви вземат народи, ще ви събера от всички страни, ще ви даде земята ви. Тогава ще поръса върху вас чиста вода и ще се очистите. От всичките нечистоти, от всичките идоли ще ви очиста. Ще ви дам ново сърце, нов дух ще вложа вътре във вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. И ще вложа духа си вътре във вас и ще ви направя да ходите според постановленията ми, да пазите законите ми, да ги извършвате. Ще живеете в земята, която дадох на бащите ви. Вие ще бъдете мой народ, аз ще бъда ваш Бог. Ще ви спася. Ще ви спася. Бог каза, ще ви спатя от всичките нечистоти, които като призова житото ще го умножа и няма вече да ви докарам глад. Край на глада и мизерията в България. Край, казва Господ. Ще умножа плода на дървото, на реколтата на полето, за да не ви се присмиват вече за това, задето гладувахте. Тогава, като се спомнете нечистите си постъпки, ще се покаете. Затова се покаяме пред Бог. За всичките нечестиви постъпки. Така казва Господ. Деня, когато ви очистя от всичките ви беззакония, ще направя да се населят градовете. Отново ще видите, ще гъмжат градовете и селата, ще бъдат пълни, препълнени. Отново ще има живот. Ако ние стоим и пророкуваме, ако ние сме на колене и викаме към Господ, ако ние сме готови да застанем, да се молим пред Господ, Господ ще го направи. Така че казва, ще се населят градовете, запустелите места ще се градат отново. Опустошената ви земя ще се обработи, макар че е била пуста пред очите на всеки, който минаваше, и ще казват: тази земя, която бе запустяла стана като еденската градина, а запустелите, опустошените, разорените градове ще се укрепят и се населиха. Тогава народите наоколо вас ще познаят, че аз, казва Господ, аз съградих разореното и насадих запустялото. Аз, Господ, изговорих това и ще го извърша. Бог казва, аз ще го извърша. Готови ли сме да повярваме на Божието Слово? Така казва Господ Йова. Затова ще оставя българския дом да ме моли. Аз, казва ви, чакам да се молите. Ще ви оставя да се молите, за да ви го сторя. Ще умножа народа ви като стадо. Като стадото за жетва, като стадото, което пълне Иерусалим по време на определените празници. Така човешки стада. Искаме ли да дойдат нови души? Искаме ли? Бог казва, стада, цели стада ще доведа. Ще спаса людите ви. Ще има съживление в България. Ако ме се помолите, ако вие се молите, ако гори огъня и стоите с тази вяра, с която Яир стоеше и казваше: вярвам, че България ще възкреси Бог ще възкреси България. Вярвам, че ще я възстанови. Вярвам, че България ще оздравее. Ако стоиме с тази вяра. И после, за да изпита вярата на Езекия, показва му едно поле пълно с мъртви кости. И казва: Езекия, вярваш ли, че това поле може да оздравее? Днес Бог застава пред мен, пред тебе, пред всеки един за Езекия, пред всеки Мария, Иван, не знам как се казваш, не ме интересува. Пред всеки един Бог казва: вярваш ли, че България може да оживее?
Вярваш ли, че мъртва България, която е в този момент, може да възкръсне? И той казва, ти знаеш, Господи. И тогава казва, пророкувай. Бог търси пророци, които ще пророкуват Неговите думи. Бог търси хора, които ще повтарят думите на Бог. И казва, пророкувай, заповядай, да духне от изток, да духне от запад, да духне от север, да духне от юг духът ми. Бог ни е дал Словото и казва, вземете го това Слово и пророкувайте пред мене. Пророкувайте за страната си. Пророкувайте и аз ще възкреса страната. И когато той пророкува, казва, изведнъж видях тези мъртви кости, как се събраха. Станаха една силна армия. Ето тази армия, за която говоря, ще стане и ще последва, както казахме, капитана на войската, Господ Исус Христос. Ще застане и ще кажем, а сега, Господи Исусе Христе, води ни към победа за България. За какво мислите, че Бог ни доведе в обещаната земя? Какво мислите, че ще стоим и само ще гледаме? Бог каза, воювай. А сега чакам да пророкуваш. А сега чакам да говориш. А сега чакам да прокламираш моето слово. А сега чакам, аз ще го направя. Чакам да повториш. Имаш ли вяра за това, което искам да направя? Така че Бог търси такива хора. В този момент една армия, която ще застане, духовна армия. Духовна армия от мъже и жени, които ще застанат и ще последват капитана, и ще последват Господ Исус Христос. И казва Господ, и пророкувах. И както казва, заповяда Господ, и духа влезе вътре в тях. Хора и мъже, които духът ще влезе в тях. Святия дух ще бъде вътре в нас, казва. И те живяха и се изправяха на краката си от огромна армия. Бог подготвя една огромна армия. Готов ли си? Кандидат ли си? Искаш ли да влезеш в армията на Господ Исус Христос? Обичаш ли наистина родината си? Обичаш ли наистина и искаш ли да се промени родината си? Така че Бог търси хора за армията си, които ще го последват и в които ще влее духът си. А не, помажи ме, Господи, да бъда великия апостол, да бъда великия евангелизатор и да върша знамения и чудеса. Помажи ме, Господи, да бъда воин, да владявам за територия, за страната си. Искам страната си променена. Искам спасена страната си, Господи. Спасението е по-важно. Искам, Господи, да застана пред Тебе, заедно с Тебе, Господи, и да воювам за страната си. Да съм воин, да съм войник в страната си. Обещаната земя си я искам. Не искам да слушам, да не се преснуват пресмивачите, оплаквачите, колкото искаш. Колкото искаш. И затова казва, тогава каза, Сине човешки, тези кости са българският народ. Ето те казват, костите ни изсъхнаха, надеждата ни се погуби, ние сме погинали. Но казва така Господ, като вложа духа си във вас, ще оживеете. Искаме ли да оживее България? Тогава Бог е поставил на нас тази отговорност. Както поставя на Яир да вярва в Словото, така Бог казва, ще повярвате ли в Словото ми? Ще застанете до мен да воювате за страната? Ще застанете ли да изповядате Словото ми? Ще се молите ли? И казва така, ще вложа духа си вътре във вас и ще оживеете и ще ви поставя в вашата земя и ще познаете, че аз съм Господ, изговорих това нещо. Така че това е Словото, което Бог чака ние да го вземем и да започнем да воюваме с Него. Езекия 36 глава. Езекия 36 глава. Езекия 36 глава. Които сте българи, застанете и всеки ден. Изповядайте това Слово и прокламирайте пред Господ. Коленичи пред Господ и кажи, Господи, това ще го направиш. Да, Господи, вярвам в Твоето Слово, Господи. И казва, мъртвите кости ще оживеят. И така, когато дъщерята на Яир беше възкресена, и както Господ възкреси, Господ Исус Христос възкреси дъщерята на Яир, така е българският народ. Господ иска да го възкреси. Така че, вижте, Господ не извика оплаквачите, Господ не извика пресмевачите, за да видят възкресението на детето. Господ извика Петър, Йоан, извика бащата и майката. Извика майките, бащите, които обичат българският народ, които милеят за българският народ, хора, които са готови да последват Господ Исус Христос. Той не вика всички.
И няма да се открие на всички. И няма да помаже всички. Той вика тези, които наистина са бащи и майки, на тези, които обичат родината си, на тези наистина, които следват Господ. Не оплаквачите. Не оплаквачите, не тези пресмевателите. Докато, вижте, те се оплакваха, толкова бяха скръбни, оплакваха за България, за детето. Аз искам да ви кажа, много оплаквачи има за България. България, горката България. Не, тя не може да излезе от това положение. Аз ви казвам, че същите тези оплаквачи, видях какво направиха в Гърция. Същите тези оплаквачи отрязаха на хората от 1200 минимална заплата, 1200 евро, им направиха минимална заплата 500 евро и от 1000 евро пенсия им направиха пенсията на 600 евро. Същите тези оплаквачи много не оплакват нашата родина, много не обичат нашата родина България и стоят. Не можаха ли през тези години като наши оплаквачи, които толкова много не обичат, да кажат не 200 лева, 700 лева да стане заплатата в България, не 150 лева да получават пенсия, да получават 600 лева пенсия. Не, само не оплакват, само оплакват горката страна, най-бедната страна, най-мизерната страна, горките те, и не казват реформи, какво да правим, какво да не правим, и ние се стоим така в това положение. Ще слушаме оплаквачите? Ще слушаме оплаквачите или подигравателите? България! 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 Да, ние можем да я поведем с какво? Знаем с какво? Чрез корупция ще ги излъжем, ще им вземем това, ще им купим това, ще им купим това. България! По този начин. Да, и какво са в България? Нищо. Обаче аз ви казвам, че това нищо Бог може да го вземе в ръцете си и тази една шепа, която сме тук, тази една шепа, които сме в България, Бог може да воюва с нас и може да даде победа. Защото Йосафат, когато идваше срещу него една огромна войска, бяха се съюзили, няколко страни идваха срещу него. И казва, неговата войска беше като две малки стада, кози дори не беше овце, козите са на малки стада, като две малки стада. Армията беше се разположила и казва, всичко беше почерняло от тях, беше толкова огромна армията. Обаче, когато видя врага, Йосафат застана пред Господ. И всички казва, и старейшините, и всички застанаха пред Господ. И знаете ли какво каза? Господи, за Тебе казва безразлично. Дали са малко хората, дали са много хората, защото Ти водиш битката. Ти можеш да побеждаваш с малко, Ти можеш да побеждаваш с много. Молим Те, Господи, канем Те, елане на помощ. И тогава Бог им каза, пророкът каза, не бойте се, аз ще ви избавя, ще видите избавлението, което ще направя. И знаете ли какво направи Йосафат? Нищо друго не можеше да направи. С тази малка войска направиха следното. Започнаха да пеят и да славят Господа. И докато те славяха и величаяха Господа, Бог казва, постави за капане на враговете, постави капане на враговете и те се избиха помежду си. И после, знаете ли какво направиха? Израелтяните трябваше да събират само. И се превърна това място в долина на благословение, защото имаше толкова много богатство и толкова много благословение. Нито се биха, нито нищо. Само получиха победа и получиха награда. Така че аз през днешния ден заставам и казвам така. И казвам следното. Аз се гордея, че съм българка. Аз се гордея, че живея в най-богатата страна в целия свят. Аз се гордея, че наистина в моята страна текат мед и масло. Аз се гордея, че в България имаме прекрасно, чудесно море. Аз се гордея за планините, за равнините, за низините, за всичко. Горда съм, че съм българка и не се срамувам. И аз благодаря на Бог, че ме е сътворил и ме е създал в тази страна. И аз вярвам, че България ще възкръсне. България ще стане страна на благословение. България ще
да стане желана страна. Всеки, който не гледа, ще види, че ние сме от род, който Бог е благословил. Аз не се срамувам да се нарича българка. Аз съм българка и завинаги ще изповядам. Благодаря ти, Господи, че си ме създал българка. Благодаря ти, Господи. Така че, чуваш ли Божия глас? Не бой се, само вярвай. България ще бъде избавена. Така че тази прекрасна, чудесна страна, където Бог не е дал, вървим по злато и сребро, пълни сме с богатства. Такава красива страна, такава благословена страна. Отивам в Гърция само камъне. Аз благодаря на Бог и за Гърция, за гръцкият народ, обаче аз си харесвам страната. Прекрасните, чудесни планини, равнини, низини, всичко, богатство, красота, хубавите плодове, зеленчуци, всичко. Благодаря ти, Господи, за България. Ние ще си имаме България. Ние ще си имаме България. България е наша. България е наша, така че аз се гордея, че живея в най-богатата страна. Аз се гордея, че живея в най-красивата страна в целия свят. Кой създаде компютъра? Питам ви. Кой създаде компютъра? Българин. 2000 години не можаха да решат учените от цял свят задача. Едно 18 годишно наше момче реши задачата. Халелуя! Кой ги създава всичките? Където и да погледнем навсякъде в другите страни. Българи, българка, българин, българин, българки, българи, навсякъде в цял свят. В Америка, в Англия, навсякъде българите прославят името на България. Прославят името на България. Ние сме умна страна. Ние сме интелигентна страна. И не ме интересува какво казва дявола. Ме интересува какво Бог казва за България. България ще бъде благословена. България ще бъде възстановена. И Бог ще ги върне всички тези хора. И представете ли си, интелигенцията на целия свят ще се събере тук, в България. Това е България. Да сте горди, че сте българи. Да сте горди, че сте българи. Гордея се, че съм българка. Гордея се, че съм българка. Халелуя, Господи. И благодаря ти, Господи. Край, свърши се. Свърши се вече. Свърши се вече. Свърши се вече. На бедност, на мизерия. Ние влизаме в долината на благословението. Сменяли сте? Сменяли сте? Сменяли сте? И ще подпечата с Божието Слово. Исаия 60 глава. Исаия 60 глава, 60 глава, 17 стих казва Бог следното. Исаия 60 глава, 4-5 стих казва следното Бог. И така, вдигни очите си и виж наоколо те, всички се съберат и идват при тебе. Синовете те ще дойдат отдалеч. Ще се върнат ли децата ни? Няма да излизат вече, ще се върнат. Ще дойдат отдалеч. Дъщерите те ще бъдат носени на ръце. Тогава ще видиш, ще се зарадва. Сърцето ще затрепти и ще се разшири. Защото богатството на морето към тебе ще се омърне. И имотът на народите ще дойде при тебе. И после казва Бог в 17 стих, казва следното. Вместо мед ще донеса злато. Защо до сега не знаехме, че има толкова злато в България? Не знам дали сте знаели, аз не знаех. Сега го научих това нещо, че има тези купища злато и България има най-много злато в целия свят. За първи път аз го чувам. За първи път го чух това. И Бог казва, няма, какъв мед? Казва, вместо мед ще има злато, казва Бог. Вместо желязо ще има сребро. Представете ли си какво благословение Бог приготвил за нас? И вместо дърва мед, вместо камъни ще бъде, казва, желязо. Ще направя мирът да бъде твое настоятелство. Казва, правдата твое началство. Няма вече да се чуе насилие в земята те, опустошение, разорение в пределите те. Ще рече стените си спасение, портите те хвала. Слънцето не ще ти бъде вече светлина денем, нито луната със сиянието ще свете, защото Господ ще те бъде вечна светлина. Така че, казва Господ, България е клонче, която аз съм посадил, дело на моите ръце. И така, Йосафат застана пред Бог. И Бог чу викът му. Така че ние хвалиме, величаем нашия Господ, ние се молиме и докато ние се молиме, Бог върши чудесата си и Бог протяга ръката си и извършва своите знамения и чудеса. Така че това е във Второ летописи 20 глава 17 стих казва: не ще е потребно вие да се
сражавате в този бой. Спрете се, застанете и гледайте избавлението, което Господ ще даде. И когато почнаха да пеят и да хвалят Господа, Господ поставя засада против амонците и бяха унищожени. И ще има изобилие. И ще има изобилие. И аз пророкувам сега в този момент. Нека всеки един българин, вярващ в този момент, да влезе в долината на благословението. Нека всеки един наш дом да влезе в долината на благословението. Нека България да стане долина на благословението. Ние сме страна благословена, помазана от Господа. Ние сме люди изкупени, измити със святата кръв на Господ Исус Христос. И може би имате съмнението, знаете ли, че каза: Господи, дай ми уверение, че наистина това е от Тебе. Дай ми уверение, че Ти наистина искаш да направиш това нещо в България. И знаете ли, когато търсим от Бог, Бог не дава. Бог ме отговори с въпроса: Господи, наистина ли ще извършиш това нещо в страната ни? Бог ме зададе следния въпрос: Ти вярваш ли, че аз съм ходатай? Вярвам, Господи, как да не вярвам? Вярвам, че Ти си ходатай на всеки един народ, племе, език, народ. След като съм ходатай на всеки един народ, вярваш ли, че съм ходатай за България? Вярвам, Господи Исусе Христе, че си ходатай за България. И тогава Господ каза: моето сърце е изпълнено с любов за България. Аз искам да благословя България. Аз искам да посетя България. Аз искам да спася България. Аз искам да го направя това нещо. Ще повярвате ли в Словото ми? Ще повярвате ли? Ако искате по-голямо доказателство от това, Господ ходатайства и ние единствено само сега ще дойдем и ще се присъединим към Него. Ще застанем до Него и ще се молим заедно с Него. Това, което е обещанието на Отца, да стане реално и действително. Аз вярвам, България ще бъде спасена. И аз съм горда, че съм българка. Затова смело мога да запея сега в този момент, да издигна глас на хваление в този момент, Бог да поставя засади и да освободи страната ни от дух на бедност, на мизерия. Изповядвам: Исус е жив, Спасителят е жив, да България и ти чрез Исус ще се спасиш. Единствена ни е надеждата, чрез Господа Христа ще се спаси България. Исус е жив, Спасителят е жив, да България и ти чрез Исус ще се спасиш. Единствена ни е надеждата, чрез Господа Христа ще се спаси България. Ще се спаси България. Ще се спаси България. Аз се отричам да слушам гласа на оплаквачките. Аз се отричам да слушам гласа на пресмивателите. Избирам да слушам гласа на моя Господ, който казва: не бой се, вярвай и България ще оздравее. България ще възкръсне. Благодарите Господ за България. Аз не се срамувам, аз смело казвам: аз съм българка и се гордея, че съм българка. Ако се гордеете, че сте българи, ако се гордеете, че сте българки, обърнете се един друг и кажете: гордея се, че съм българка или българин. Халелуя! Бъдете благословени, Бог да ви благослови. Гордея се, че съм българка. Амин, амин, амин.